Болният човек се храни 3 пъти на ден, семейният се храни 2 пъти на ден, йогата се храни 1 път на ден. Как се случва това човек да не е толкова зависим от духовни практики? Самият Буда е казал: аз ви давам учение, с което да унищожите всички концепции. Само че накрая трябва да унищожите и моето учение. Иначе няма просветление. Кармата сама по себе си не е добра или лоша. Тя е просто действие. В момента, в който сетивата регистрират нещо, то тръгва към разпад. От какво зависи, ще се преродя или няма да се преродя? Прераждането в човешка форма е изключително рядко. Никога не можеш да съградиш нещо, ако при това не си разрушил нещо. Нашите деца, нашите внуци няма да имат проблем с парите. Те няма да съществуват като енергия. Ако ние имаме кармата да бъдем богати, с лев и с евро все ще бъдем богати. При нас има едно смущаващо чувство, което е силно изразено, и това е завистта. Но ние, ако не се радваме на успеха на другите, ние не се радваме на собствения си успех. Българският народ много обича да страда. На него му е хубаво да страда. Ние не обичаме да сме щастливи. Ние не искаме да бъдем щастливи. Какво е бъдещето на изкуствения интелект в нашия човешки свят? Как ти го виждаш? Изкуственият интелект копира 1:1 създаването и развитието на това, което ние в момента наричаме его. Ако ние мислим, че познаваме науката, то жестоко се лъжем. Мотивацията, за да я изградим, тя се изгражда само с едно нещо. И то е състрадание. Здравейте и добре дошли в поредният ни подкаст епизод на поредицата Матрикс, където ви срещаме на пръв поглед с обикновени хора, които постигат необикновени неща по своя път на трансформация. Днес мой гост е един човек, който е преминал и преминава по-скоро по своят път на възвишение, на търсене на това кой съм аз. И нека да ви представя Николай Сираков. Здравей, благодаря за поканата. Много се радвам да се запозная първо с теб на живо, а и да гостувам в твоя подкаст. Благодаря. Можем ли да си говорим на ти по време на целият ни епизод? Преди да стартираме, аз те попитах как мога да те представя и ти ми каза: предпочитам да бъда никой. Това е една тема, която аз също много така интересувам сега, хайде така мога да кажа. Никой, нищо в нулата, нали, има много учения по тази тема. Ти ми сподели, че си преминал 8 години през системата на Геша Майкъл Роуч, шлифоващия диаманти. Кое е най-ценното, когато човек върви по този път? Кое е нещо, което научава за себе си? Много бързо да разбираме, че това, което наричаме ценно и възприемаме като ценно, всъщност е безценно, в пряк и преносен смисъл, и колкото се може по-бързо да се откажем от него, споделяйки го с другите, ако той им върши работа и прави техния живот по-добър. И това ни отвежда до това, с което започна. Да можем да открием този никой, който живее в нас, защото това е истинската природа, която ние сме по своята си същност. Ние постоянно се идентифицираме с някой. Като започнем от социалните роли, които играем в семейството, в професионалния живот, сами за себе си, нашето его е многопластово и все искаме да бъдем някой. В последно време стана модерно да искаме да бъдем по-добър някой. По-богат, по-здрав, с по-хармонични взаимоотношения. Без да осъзнаваме, че всъщност всяко едно по ни затваря в този свят, който на изток се нарича самсара или свят на страдание. Всяко по ни прави да страдаме повече. Много интересно. А как можем да излезем от това по и от този свят на страдание, за който пък ние не осъзнаваме, че отиваме натам, но може би заради социума, всичко, което виждаме, гледаме, четем, човек иска повече и това да е по-добрата си версия от вчера? Това е нормално, защото Вселената се намира в цикъл на разширяване. 1 милиард години, даже много повече, тя се разширява, което означава, че всичко като част от тази Вселена ще се разширява. Самите ние се разширяваме и това е нормален процес. И разширяването понякога се бърка с това, че ние, разширявайки се от точка А, стигаме до точка Б и го бъркаме с това, че ако аз в момента изкарвам хикс лева на месец, би трябвало да отида в точка Б, където да изкарвам
повече от Хикс лева, защото това е разширяването. Всъщност, идеята на древното учение е да излезем от това ни пристрастяване или привързване към желанията да бъдем каквото и да било. Всъщност отварям една скоба, накрая трябва да се освободим и от желанието да излезем от този свят, да се освободим от желанието да бъдем никой или да бъдем чист потенциал, за да можем да го постигнем и просто да съществуваме. Просто да съществуваме и да разгърнем оня потенциал, за който само сме чували и само сме чели, че притежаваме, но всъщност не го използваме. А как можем да влезем в този потенциал и да започнем да го използваме осъзнато? Защото тук и в моят подкаст и на много други места, нали, говорим много на тази тема, но как нашата логика, нашият ум, въобще нашите дори програми, филтри да допуснат ние да бъдем и да попаднем в този потенциал? Първо да уточним, че ние сме. Тоест, ако направим една аналогия с чистото ясно небе, това е нашата истинска природа. Всички останали облаци, те забулват небето, но когато се изкачим със самолет над облаците, ние всъщност откриваме, че небето продължава да си съществува такова каквото е. И че ако ние не го възприемаме като такова, то е вследствие на някакви обстоятелства, които го замъгляват. Тези обстоятелства идват от погрешните ни представи и възгледи за живота, който имаме. И тези погрешни представи и възгледи всъщност ни карат да реагираме по неправилен начин и така си създаваме още и още облаци. Тоест, нашата истинска природа е винаги налична и ние сме нея, но не можем да преживяваме реалността през нея. Защо? Защото сме подвластни на фундаменталното невежество, с което се раждаме. От самото раждане наше, т.е. материализиране на съзнанието в това дуално измерение, ние започваме да функционираме през дуалният си ум. И от тук нататък една от основните ни задачи, ако не основната задача, е ние да се освободим от тази функционалност през дуалния ум, а всъщност целият този живот в дуалната среда е една опитност. Тоест ние да минем през тази опитност и вече тя да не ни е необходима. Дуалната реалност означава, че имаме аз и нещо друго. Аз като Николай и ти като Краси, която си срещу мен. Аз като Николай, този, който в момента не е толкова щастлив, и аз като Николай, който в бъдеще искам да стана по-щастлив. И всъщност възприемането на двете начала, аз и нещо друго, активира трите отрови на ума. Това са невежеството, което поражда желание. Желанието да бъдем нещо. Неосъществяването на желанието по начин, по който ние сме си наумили да бъде, неудовлетворени от резултатите, поражда гнева. И колкото повече се гневим, толкова повече ние задълбаваме в невежеството. И тези три отрови с времето се развиват, като невежеството се превръща в гордост, желанията се превръщат в алчност и гневът се превръща в завист. И това са 6 смущаващи чувства, които като филтър стоят пред нашия ум и ние през тях възприемаме реалността, в която живеем. Ако ние изключим тези смущаващи чувства, ние ще деактивираме тези три отрови и тогава ще функционираме през истинската си природа на нашия ум, която нищо не желае. Тя възприема нещата такива, каквито са себе си, такъв какъвто е, и просто си в състояние на не на щастие. Ако използвам християнски термин, може би това е блаженство. В йога това е самади, в будизма се говори за нирвана, състояние, в което ние сме отвъд дуалните чувства. Добре, но как да съчетаем това състояние на блаженство в света, в който живеем, материалния свят и всичко това, което има около нас? Тоест, ако не желаем, как ще продължаваме напред? Тоест, кое ни кара да вървим напред, да искаш дори да изградиш семейство, да имаш деца, да се придвижваш с някакво средство, да живееш на определено място? Когато човек е гладен, в него се поражда желанието да се нахрани. Ако той не се нахрани и не разпознае това желание, не го удовлетвори, той ще умре в един момент. Оттам нататък обаче се активира привързаността или пристрастяването. За нас все повече става важно какво точно едем,
колко е здравословно, колко не е здравословно, дали е приготвено по определен начин, дали на определено място, дали с определени хора, дали при определена обстановка и така нататък, така нататък. А всъщност забравяме, че ние просто се храним, за да живеем. И това е необходимо да се случва с много малка храна. Целият ни стомах е колкото е така двете ни шепи. Като 1/3 трябва да е въздух, 1/3 да е вода и 1/3 да е храна. Сега си представи, това е количеството храна, което ние трябва да изядаме на едно хранене за цял ден. На едно хранене. В йога се казва, че болният човек се храни 3 пъти на ден, семейният се храни 2 пъти на ден, йогата се храни 1 път на ден. Онова, което се очаква от нас да направим, може би да отслабим тази хватка на пристрастяването, на вкопчването в това, което ние желаем. И ако ние отхлабим тази хватка, то тогава просто ще съществуваме. Човек желае да се нахрани, нахранва се. Човек има нужда от дреха, купува си дреха. Но сега има дреха и дреха. И онази дреха, която ни въвлича в самсара или в страданието, има определено марка, която струва много повече пари. И човек се пристрастява към марката, а не към потребността от това да е облечен. И оттам нататък се въвлича в това да изкарва повече пари, защото ако носи точно тази марка, то ще има по-голям социален статус, хората ще го възприемат като някакъв и стигаме до заблудата, че ако ти не си облечен по определен начин, за да те възприемат по определен начин, то ти няма да постигнеш резултата, който искаш. И това е илюзията, в която живеем. Как? Аз ако знаех как, нямаше да съм тук срещу теб, защото нямаше да функционирам в тази дуална реалност, сигурно щях да бъда в някакво друго измерение. Очевидно, че аз имам необходимост от тази опитност и аз вървя по този път. До някъде съм стигнал по този път и си търся своите физически учители, без които ние не можем, които са малко по-напред от нас, за да ни водят по този път. Ако трябва цялото нещо да го заключа с един пример, който ако твоите зрители го запомнят и разсъждават върху него, би било чудесно, всичко друго могат просто да го забравят. В будизма има 3 нива на нашата реалност. Външно, вътрешно и таинствено. Сега ще дам един западен класически пример за това как функционират тези 3 нива. Всички сме чували за Хамлетовския въпрос. Да бъдеш или да не бъдеш. И да видим какъв е неговия отговор. На външно ниво ние започваме да сравняваме двете алтернативи. Правим така наречения анализ, силни, слаби страни, рискове, възможности. И онази алтернатива, която е с повече силни страни, с повече възможности, ние избираме нея, като имаме предвид рисковете, които могат да произлязат и подобряваме слабите си страни и развиваме повече силните си страни. И това е външният слой. Човечеството е функционирало достатъчно време вече на това външно ниво. Ти сама, занимавайки се с бизнес, и дори имаш книги свързани с бизнеса, вече разбираме, че в днешно време дори бизнеса не се случва на това ниво. Тоест има нещо друго скрито. И това е вътрешното ниво. Кой е отговорът тогава на въпроса да бъдеш или да не бъдеш на вътрешно ниво? Отговорът има... Всъщност въпросът има 2 начала, едното и другото. И ние трябва да изберем едно от двете. Сега все по-често се говори за закона за привличането, за вселенските принципи и ние знаем, че всъщност отговорът е в съюза. Не или, а и. Да бъдеш и да не бъдеш. Защото Вселената, щом е безкрайно, всичко в нея е безкрайно, то има място за всичко и ние не трябва да изключваме нищо от системата, всичко трябва да е включено в системата, ние да сме си на мястото, всичко да си на своето място в своите си роли, ние да му даваме пространство, време на това нещо да се случи, да продължаваме нататък. И все повече работим и реализираме себе си и това, с което се занимаваме в тази плоскост. Да приемаме всичко, без да го съдим, да видим къде и как можем да го използваме, за да постигнем резултати, които имаме. Само, че това ни превръща в мишките, които въртат колелото, като хамстерите, които въртат колелото. Ако вземем за пример бизнеса, да имаме по-добър бизнес, за щастие, вече ние не говорим за бизнеса, идентифицирайки го с пари. Все по-често се чува, че всъщност крайната цел на бизнеса е потребителите да бъдат щастливи. Наистина ли? Наистина ли дори тези, които го говорят, го правят за това? Защото ако го правят за това, защо ми е 1 милион да изкарват?
Защо не си останат с 1000 лева? Защо тогава учат хората как да бъдат по-щастливи, правейки повече и повече пари, помагайки на други хора да бъдат по-щастливи, правейки повече пари? Отивайки на таинствено ниво, ние ще трябва да слезем от тази въртележка на хамстера. Ако останем на второто ниво, да допуснем, че Вселената е всичко и ние му дадем място в нашия живот, ние ще се научим по-бързо да въртим колелото, по-бавно да го въртим и да танцуваме, да не се гневим, когато то спира, да не се гневим, когато се върти бързо. Ще станем виртуози във въртенето на колелото. И какво от това? Оставаме в тази реалност. А колелото има горе-долу, горе-долу, горе-долу. Страдание, щастие и като цяло то се превръща в едно страдание. На таинствено ниво отговорът да бъдеш или да не бъдеш. Нито да бъдеш, нито да не бъдеш. Като ефекта на теорията на Шрьодингер. Дали е мъртва котката или е жива? Всичко просто съществува. Сега любопитният въпрос, който отново е дуален въпрос и разделя хората. Материално или духовно? И всички казват, няма проблем да бъде и материално и духовно. Така е. Но да отидем по-нататък. Нито материално, нито духовно. И двете нямат смисъл. Смисълът е да се освободим от привързаността и на двете. Между другото, голямата степен на привързаност е към духовните практики. И когато някой тръгне по автентичния път на учението, идва един момент, в който учителите трябва да му подмогнат да се освободи от привързаността към духовността. Самият Буда е казал, за да постигнете просветление, трябва да унищожите всички концепции. Аз ви давам учение, с което да унищожите всички концепции. Само че накрая трябва да унищожите и моето учение. Иначе няма просветление. А как се случва това човек да не е толкова зависим от духовни практики, а в същото време каква е разликата между духовните практики и учението? Тоест, когато ученика е сам, без учителя, например, как той намира пътя или какво се случва на дадено ниво от неговото развитие? Аз на времето, когато пробвах различни неща, за да се намеря своя път или да го почувствам и да му дам шанс да се развие, се спрях на автентичен път. И в нашия път се казва, че без физически учител не може. Ако сега попитате един буддийски учител как да се справя, когато нямам физически учител, той ще ти каже, християнин ли си? Окей, спази 10 Божи заповеди и когато събереш добри условия, в някакво следващия живот ще имаш физически учител, който ще те научи. До тогава гуруто е в мен не работи. Да, истинската природа е в нас, ама как да стигнем до нея? Иначе става слепец, води слепци. Да, аз мога, примерно, занимавайки се почти цял живот с някакви практики, да ви дам инструкции за някакви практики, да ви помогна, но само до там, докъдето аз вече съм извървял пътя и вече имам ясното виждане за този път. Ама по-нататък продължавам да върва и аз. По-нататък продължават да върват и моите учители. И сигурно има малцина хора, които са постигнали, да го наречем, освобождението и просветлението, но са избрали в физическа форма да продължат да съществуват, за да напътстват човечеството, но ние трябва да имаме кармичният резултат, менталните отпечатъци, за да ги разпознаем тези хора и да можем да сме готови да вземем учение от тях, ако въобще се случи в рамките на един живот. Каза кармичния отпечатък. Как човек, кои са стъпките, които той може да предприеме, за да си сее добрите семенца, кармични семенца, да бъде щастлив в живота, защото нека да кажем, че голяма част от хората просто искат да бъдат щастливи. Това е едно от нещата, които... Защо искат да бъдат щастливи? Да се чувстват добре. А защо искат да се чувстват добре? Защо ти искаш да се чувстваш добре? Може би така се живее по-добре, щастлив си, усмихнат, станал. В дуална реалност ли функционираш? В дуална реалност ли функционираш? Сигурно. Що има ден и нощ, що има добро и лошо, що има мъжко и женско, което поражда живот, сме в дуална реалност. Можеш ли да бъдеш само щастлива? Не, 365 дни в годината не има. А какво правим с онези, когато не си щастлива? Духовни практики, например. Защо медитации, ги правиш тези духовни практики? За да променя състоянието си. И да станеш каква? Това, което искам, щастлив в дадения момент. И после каква ще станеш? Пак нещастна.
Въпросът с кармата, което карма, да уточним, означава действие. Действието, което превръща семето в растение. Кармата сама по себе си не е добра или лоша. Тя е просто действие. Онова, което ние наричаме лоша карма или добра карма, е всъщност кармичният резултат. Резултата от това действие. И да, имаме една карма, която ни кара да се чувстваме добре. Един кармичен резултат, който ни кара да се чувстваме добре. Тогава, когато в миналото ние сме помагали на хората да се чувстват добре и сме създали тези ментални отпечатъци и сега преживяваме този резултат, ние да сме добре. Имаме и такъв кармичен резултат, който не ни кара да се чувстваме добре и ни кара да страдаме. Хората се заблуждават, че негативната карма трябва да я превърнат в позитивна карма. Ако те се страдат от нещо, то трябва да отидат в другата крайност, да не страдат от нещо, да бъдат щастливи. Тоест, ако аз съм в страдание, трябва да стана щастлив. Ако аз съм болен, трябва да стана здрав. Ако съм беден, трябва да стана богат. Но това е дуално мислене и то не ни освобождава. Ако страдаш и си беден или си болен, работи за да се освободиш от тази карма. Не да я направиш позитивна, защото пак създаваш карма. И се връщаме на китайската монада. Бяла капка с черна точка и черна капка с бяла точка. Това е олицетворението на принципа, че във всяко нещо, което е страдание, семето, което е вътре в страданието, всъщност е семето на щастието. И във всяко щастие, това, което ни изглежда щастливо събитие, семето, което се крие вътре в него, е страданието. Един човек много желая да има последния модел телефон. Прави всичко възможно да го има. В момента, в който го хване в ръката си, той почва да страда. Той преживява мимолетно щастие. Защо? Заради един от законите, който функционира в нашата реалност. И това е ентропията. В момента, в който сетивата регистрират нещо, то тръгва към разпад. Този телефон тръгва да се амортизира, да старее, да се чупи, има риска да бъде откраднат, загубен, но каквото и да стане, в един момент вие ще се разделите с този телефон. И това ни причинява страдание. И когато ние преживеем резултата, който много сме копняли, след него трябва да знаем, че идва по-голямото страдание. Защото, забележете, докато сте в ситуация да страдаме, ние умът ни фокусиран върху това, което искаме. И това ни помага да извървим пътя от страданието към това, което желаем. И по времето на този път ние как се чувстваме? Добре, вдъхновени, мотивирани. Някак си не виждаме страданието. Или го използваме за ресурс, за гориво, което ни кара да се чувстваме добре. В момента, в който постигнем резултата, ние почваме да се чувстваме зле. И целият път към страданието е да се чувстваме зле. Милионерите са в постоянно страдание. Да си се страхуват за милионите. Защото един човек с 1000 лева се страхува за 1000 лева. И той до онзи ден не ги е имал и утре да ги няма, той знае как да се справи. Но онзи, който е свикнал с 1 милион, се страхува за 1 милион. И ако изгуби 1 милион, обикновено следва инфаркт, инсулт и загубва всичко. За да рестартира отново. Така че, когато говорим за карма, е хубаво да знаем, че има и една друга карма. Неподвижна карма, неутрална карма. И тя се постига само в състояние на медитация. И тогава ние се освобождаваме. Тогава нито искам да отблъсна страданието, нито искам да задържа щастието. И това е отговора. Нито да бъдеш, нито да не бъдеш. Сега си щастлив, чудесно. После си нещастен, чудесно. Освобождаваш и едното, освобождаваш и другото. Всеки иска да се освободи от страданието. И е по-лесно да постигнеш освобождение и това да те доближи до просветлението, каквото и да разбираме под просветление, ако си в ситуация на страдание. И е много по-трудно да го постигнеш, ако си в ситуация на щастие. В будизма има 3 сфери на съществуване. Буквално и преносно, но понеже западният ум не ги разбира буквално, ще говоря само за преносното. Най-навърха, по средата е човешкото прераждане. Най-последните 2 степени, 5-та и 6-та, са на полубоговете и боговете. Ако говорим в рамките на един човешки живот, това са онези хора, които са се родили при такива условия, че те бизнесът им се е случил, имат много пари, затова не полагат много усилия, то просто им се случва, здрави са, имат прекрасно семейство, децата са здрави, родителите са здрави, върват по пътя на смъртта, но това го правят по естествения начин и то не създава сътресение. И на тези хора всичко им е прекрасно. И ако им кажеш, хайде да поработим малко, те казват, защо? Аз съм постигнал всичко. Аз имам всичко. Когато не говорим за рамките на един човешки живот,
Прераждането в тези сфери е еонни години. То е най-дългото прераждане. Защото полубоговете и боговете са се опиянили от това, което имат. И те нямат мотив, за да се освободят. След което пропадат в адските сфери, които за разлика от християнството не са само топли, те са и студени сфери. Имаме студени адове, топли адове, където страданието е много по-силно и много по-голямо, но то е необходимо, за да те изтласка. Човешкото прераждане по средата, това е единствената сфера, от която ние можем да се освободим и да получим просветление. От никоя друга сфера. И тя не се получава толкова лесно, колкото ние си мислим. Тя не е даденост. Тя е заслуга от постоянното ни търчане нагоре-надолу и всички тези сфери. Кое отличава човека от животните и от другите сфери? Това, че ние имаме способността да бъдем осъзнати. Докато ти ме слушаш в момента, какво минава през това ум? Много въпроси, на които искам да ти задам. А какво стои зад въпросите? Какво стои зад въпроси? Мозък, ум, А защо съзнание. ме слушаш? Защо ме слушаш? Имам сетива. А защо ме слушаш? Защото имам интерес. А какво стои за твоя интерес? Каква е мотивацията, с която ме слушаш? Искам хората да разберат още и още от това, което... И като разберат още и още? Дуалност. Все пак, ние функционираме в тази дуалност и трябва да се научим да функционираме в нея. Разбрахме, че действията не са това, което създават нашата реалност. Те само я проявяват, материализират. От вибрационно ниво ги превръщат в физическо ниво. Ние да ги преживеем. Какво означава да се материализира нещо? Да го възприемеш с сетивата си, с 5 сетива. След това разбрахме, че стои нещо друго за действието и това са мислите или онова, върху което ума е фокусиран, онова, което държим в ума си или ума, върху което е фокусирано. Само че сега дойде времето, за да разберем, че всъщност и мислите не материализират. Ако действието материализира мислите, Задействат действието. има нещо друго, което стои зад мислите и което определя заряда, положително или отрицателно. Защото много хора, впечатлени от закона за привличането, като под него разбира и всички практики, които съществуват в момента, си държат ума фокусиран върху изобилието, било то на здраве, материално или каквото и да е, държат ума фокусиран върху изобилието и казват, 3 години практикувам, нищо няма. Защо го няма резултата? Защото има още нещо зад мислите. И то е заряда, положително или отрицателно. И това е мотивацията. Мотивацията, с която ние всъщност мислим. И действието материализира след това тези мисли. Отново трите нива. Къде отидоха чувствата? Т.е. в тази система включени ли са? Да, може би, ако трябва да се изразя с това, с съвременните примери, закона за привличането, защото нали, той е най-така популярен. Там се говори, че ако чувството ти е положително, то означава, че ти си в изобилието, ако ти е отрицателно, то означава, че ти си в слипсата. Ето това е ролята на емоционалната система. Но всъщност, ако говорим от гледна точка на будизма, мотивацията, за да я изградим, тя се изгражда само с едно нещо. И то е състрадание. Състраданието, което трябва да стои в нас. А ако ти имаш състрадание, а какво означава състрадание? Да разпознаеш първо страданието в другите. В другите ли в себе си? В твоите хора, които... А другите откъде идват? Добре. В твоите зрители, които те гледат сега, ти да разпознаеш тяхното страдание. Да вземем универсалното страдание, невежеството, поради което ние стоим в тази илюзия. Когато разпознаеш тяхното страдание, ти трябва да се свържеш с това страдание. Чисто емоционално. Ето тук. Да почувстваш това страдание, да го преживееш. Защото то идва от теб. То се проектира от тук. На западен език казано, това е емпатията. И това чувство трябва да породи в теб мотивация. Стремеж да им помогнеш на тези хора да се освободят от страданието. Бързам да отворя една скоба за непоисканото добро. Никой не ви кара да отивате и да почвате да ги дърпате, да върват по някакъв път, защото е много било важно за тях. Така се опитваме да застанем на местото на Бог и да иземем
ролята на висшата сила. Ако говорим за будизъм, където няма една първична сила, която е създава друго, ние се опитваме да се намесим в тяхната карма и да действаме от тяхно име, което не става. И всъщност, когато се породи това състрадание вътре в теб, тогава ти осъзнаваш, една част от твоят ум е буден и осъзнава, че слушаш в момента, за да задаваш въпроси, за да бъдат хората освободени от страдание. Защото когато са освободени от страдание, това означава да си раздухала облаците и те да имат ефекта аха! Той ще изчезне. В момента, в който свърши подкаста, ще изчезне. След това ми казват, ние го гледахме втори и трети път. Чудесно! След това ще го гледат още 30 подобни подкастове. Но докато не започнат да работят, да практикуват, ще бъдат все още далеч от резултата. Та е много важно ние да имаме това състрадание като мотивация, желанието да освободим другите от страданието. Защото, какво са другите? Наша проекция. И когато ние развием състрадание, всъщност ние премахваме бариерата между нас и другите. И всъщност ние освобождаваме себе си от страданието и от причините за страданието. И когато освободим себе си, реалността около нас започва да става на реалност без страдание. Да я наречем щастие или блаженство, каквато и да е думичката. Хайде щастие да бъде. И ние започваме да функционираме в тази реалност. И тогава всички останали хора ще ти проектират тази реалност. И един и същи човек, който моите очи ще виждат същата форма и твоите очи ще виждат същата форма, когато ти го срещнеш, той ще ти се усмихва и ще ти разказва интересна история от неговия вдъхновен живот. Когато аз го срещна, защото съм потънал в дуалното страдание, той ще ми се оплаква от всичко. От децата, от родителите, от световната конспирация, от всичко останало. И когато се съберем двамата с теб, ние ще говорим за две различни неща, ама то всъщност какво е? Коя е истината? Това, което сме самите си. За да се насладите на още вдъхновяващи личности и гости на подкаст Matrix, за да черпите от тяхното знание, опит, умения и информация, абонирайте се за канала, като натиснете бутона абониране или subscribe и до него натиснете и камбанката. И разбира се, не забравяйте, че когато качим следващия епизод и когато вие сте абонирани, вие ще разберете първи за каченото видео. Аз искам да те върна, сподели за преражданията и ми възникна въпроса, има ли някакъв бройка, където човек задължително трябва да се прероди толкова пъти? Тоест, има ли граница, има ли минимум, има ли максимум, от какво зависи, ще се преродя или няма да се преродя? В източните учения това описано ли е достатъчно добре? Има ли опити, хората срещали ли са, въобще колко пъти човек се преражда? Първо да уточня, че отговорът, който ще се опитам да дам, е на база на това, което съм срещнал по моя път в учението. Това не е моят отговор. Аз не съм привърженик на пътуването и си измеренията. Не го разбирам 4, 5, 6, 17 измерение. Вселената е безкрайна, всичко съществува тук и сега едновременно с всички тези измерения. Въпросът е къде функционираме ние. Така че нямам някаква свръхинформация, която да света на уважаемите зрители от някакво друго мистично измерение. В будизма се казва следното. Човешкото прераждане, като най-сакралното прераждане, сфера, от която можем да постигнем освобождаване и просветление, не се получава лесно. И това е първата мисъл от 4 мисли, които водят ума към учението и към практиката, към същността на практиката. То е да осъзнаем скъпоценното човешко прераждане. Но това е много дълга тема, защото да осъзнаем какво означава живот, какво означава човешки живот и какво означава скъпоценен човешки живот. Защото всички ние познаваме човешки животи, които не са скъпоценни. Например, едно родено дете с блокирани функции на мозъка. То никога в този живот няма да развие осъзнатост. Просто ще трябва да изстрада този живот, за да освободи този кармичен резултат, евентуално за следващия живот. Така че се казва, че прераждането в човешка форма е изключително рядко. Толкова рядко, колкото в един безграничен океан една сляпа костенурка, която излиза веднъж на 100 години,
успее да си промуше главата, когато излезе в хвърлен от вас обръч. Тоест, този пример иска да покаже, че трябва да имаме сериозна отговорност към нашия живот сега и да не отлагаме нищо за после. Защото докато седим сега тук, този живот може да свърши буквално. И ние трябва да го осъзнаваме това нещо. За съжаление, на Запад темата на смъртта липсва от нашия живот. А това е да изключиш едната част от дуалността. Живота съществува заради смъртта. На изток, ако говорим примерно за хиндуизъм, имаме Бог Шива, Бога на разрушението. Никога не можеш да съградиш нещо, ако преди това не си разрушил нещо. Ти изграждаш нещо от нещо, което съществува като ресурс. А откъде се появи този ресурс? Нещо трябва при това да е разградено. Така че, ако върнем темата за смъртта в нашето ежедневие, ние ще имаме много по-многоизмерен и по-пълноценен живот. От друга страна обаче се казва, че ние имаме толкова човешки прераждания, колкото са песечинките на брега на океана. Тоест, те са безброй много. С което иска пък да се каже, че ние имаме толкова кармични резултати на трупане, че трябва сериозно да работим, за да освободим всичко това и нямаме време да си пропиляваме живота. И тук искам да се върна вече в земната човешка реалност, но много така земната. Къде е ресурса? В нашето семейство, в нашата работа, в бизнеса, в днешно време в парите. И повярвай ми, нашите деца, нашите внуци няма да имат проблем с парите. Те няма да съществуват като енергия. Защото в момента, в който станат парите криптовалута или нещо друго, тази енергия, която е била позната, е изчезнала. Сега виждам колко много българи страдат от това, че няма да има финикийски знаци, които да ги пипат с пръстите. Ами хайде да се върнем във времето, когато те са се появили. Аз ти давам кокошка, ти ми даваш крина жито. Да, има един момент, в който някой ни казва, абе ти ми дай кокошката, пък аз ще дам една хартийка. И тази хартийка е много ценна. И ако ти я дадеш на някой друг, той ще ти даде житото. Аз дали съм имал вяра в тази хартийка, която ще получа? Не. И тогава хората са се държали по същия начин, по който се държат част от хората сега. Не е важно дали е хартийка, дали си обменяме натурални продукти или ще си обменяме някакви виртуални сигнали. Това няма никакво значение. Въпросът е какво стои зад тях. Те просто проявяват нашето желание. Лев или евро? Нито едното, нито другото. Това е отговор. Ако ние имаме кармата да бъдем богати и с лев и с евро, все ще бъдем богати. Ако имаме кармата да бъдем бедни и с лев и с евро, все ще бъдем бедни. А каква е кармата ни на българите? Всякаква. Каквато ние пожелаем да бъде. Но при нас има едно смущаващо чувство, което е силно изразено и това е завистта. Ние сме изключително завистливи. А то е свързано с една от добродетелите, от трите добродетели на ума. Да не успяваме да се радваме на успеха на другите. Ако ние се научим да се радваме на успеха на другите, то тогава ще бъдем богати. Защо? Защото кои са другите? Нали са наша проекция? Ама ние ако не се радваме на успеха на другите, ние не се радваме на собствения си успех. Тоест, ние имаме семето на успеха и то се полива чрез радост. И когато ние не му се радваме на нашето си семе, ние не го поливаме. Значи, за да израсне то, трябва да го полеме. Кое е поливането? Радостта. Ние трябва да му се радваме. Ама ние не можем да го видим в себе си. Ние го виждаме в другите, защото другите са като огледало. Радвайки се на успеха на другите, ние поливаме собственото си семе на успех. А защо ни е толкова трудно нас? Ние сме и много негативни, завистливи и все някой друг ни е виновен. Това е като, нали, много общо казано, но е... Ти си била на ретрите на Джо Диспенза или бъркам? Да. Защото ние имаме този коктейл, с който сме си го забъркали и сме си изградили привързаността към страданието. Българският народ много обича да страда. На него му е хубаво да страда. Ние не обичаме да сме щастливи. Ние не искаме да бъдем щастливи. Ако ние искахме да бъдем щастливи, щяхме да сме щастливи. И затова не е необходимо да имаш или да нямаш пари. Аз познавам хора, които използваха, разбира се, будистки учители са, напред в пътя, които използваха смъртта за освобождаване като практика. Те не страдаха, че се разболяха от рак, защото пак на Запад има едно погрешно виждане. Аз ще се храна здравословно, защото няма да боледувам и така ще живея по-дълго. И това е пълна илюзия.
кармата за дълъг живот е съвсем различно от кармата за здраве и съвсем различно от това, което ядеш. И тези хора казаха, да, сега хората умират от нещо си. От рак, от диабет, от някакво друго автоимунно заболяване. Преди много години са умирали от война, от земетресения, от нещо друго. И да, в един момент човек трябва да умре, но той може да използва това събитие за най-висшата практика в рамките на един човешки живот. Ние сме пристрастени, българите, към страданието. И си го обичаме. И на нас и ни е хубаво тук. И това е. Ако на нас не ни беше хубаво, щяхме ли 500 години да стоим под робство? 300 години да стоим под робство? И в момента, в който сме свободни, ние сами си търсим някой, който да ни пороби. Не го прави някой друг. И тук давам тези исторически събития просто като метафора за робството. Ние не се радваме на свободата на другите, а би трябвало, за да сменим този коктейл, който е в нас. Чисто на физиологично ниво. Да започваме да активираме други жлезите по друг начин, да отделят други хормони и ние да се радваме на този живот. Ако аз в момента живея в държава, която е бедна и лошо, трябва ли пък да бъда нещастен, защото тя е такава? Защото аз познавам и хора, които са нещастни в други държави. Такива процветяващи, аз така да съм чувал чутовни истории за българи в чужбина. Отиваш при българин в чужбина и той ти показва много приятели, каже, няма ли други българи тук? Той казва, пази се от българи в чужбина. А ти сподели за кармата за дълголетие, карма за здраве. Може ли да дадеш формулата, който иска да си я вземе? Хората очакват сложни формули и алхимични процеси. Да. И пак очакват нещо друго, което някой друг да им го даде и те да станат такива. Миналата година бяхме в един от манастирите на нашия учител и бяхме в най-сакралното време за будизма и за тибетския народ, тяхната тибетска нова година, която за разлика от западната нова година не се чества с ядене и пиене, а с много дълбоки вътрешни практики. Там участвахме в практиките за дълголетие. Тогава аз имах това осъзнаване и се интересувах от тази тема. Дълголетието зависи от това до каква степен ние спазваме първата от 10 добродетели, съхраняването на живота във всичките му форми. Знаем и от нашата Библия, от нашето християнство, дай за да ти се даде. Тоест, ние трябва да прехвърлим ума от това какво получаваме, какво вземаме, към това какво даваме, какво излъчваме. Даването не е само физически акт, а какво излъчваме с действията си, с мислите си, с мотивацията си. И ако ние излъчваме съхраняване на живота във всичките му форми, то тогава ние ще имаме продължителен живот. Краткият отговор е това. Иначе има специални практики. Всяка една от практиките ни завършва с това да правиш посвещение на заслугите от самата практика на тези, които са по-напред от теб в пътя и на всички останали същества. Защото този, който е по-напред, може да помогне на много повече хора от мен самия. Но и на всички останали същества. И това е важно за всяко едно нещо, което правим. Да осъзнаем, че всяко наше действие е генерирало някакъв добър резултат. Ние го наричаме заслуги. И този добър резултат, веднага след като приключи действието, да останеш за кратко и да го дариш в ума си. На всички същества. Те да получат този резултат, за да бъдат свободни от страданието, да бъдат щастливи. И нищичко да не оставаш за себе си. Защото оставаш ли едно единствено нещо, то тръгва да те дърпа към страданието. Просто трябва да останем като чистото небе, като чистата вода, чист потенциал да останем. Ето това ни липсва на нас малко, въпреки че има стари български поговорки, които казват извърши добро и го хвърли в реката. Т.е. да се освободим от това, защото оттам нататък тръгваме към себичност и подхранване на егото. Ако ние осъзнаваме колко добро вършим с всичко това, което вършим, а всеки върши постоянно добро, но просто не осъзнава, че го прави и не го споделяме. Обикновено хора, които се обръщат към мен, казват, дай някаква тайна мантра да стана малко по-богат. Бързичко. Да, малко по-богат. Ако може аз да му го кажа даже и той да стане по-богат, би било чудесно. Нали?
Но веднага аз се сещам за една практика, която се оказа най-трудната. Те казват, да бе, то е хубаво да даряваш, ама като имаш, ще дадеш. Само че аз казвам друго. Не, тръгни от даряването в ума. Това е най-страшната практика. Идва някой казва, искам да имам повече пари на месец. Колко пари? Хикс лева, искам да изкарам повече на месец. Чудесно. Хайде сега да седнем и да медитираме. Ти готов ли си хикс пари, точно в този момент, ти да се откажеш от тях за доброто на другите? Ако ти искаш тези хикс пари, за да ги предадеш веднага на другите, ти отваряш себе си като канал и те потичат през теб. Но ако ти се затвориш, кажеш, аз първо да ги изкараме, те да ги затворя в портмонето, пак после ще видим. Пак после 1/10. Нали? Ние сме свикнали на 1/10. 1/10 ще споделя. И когато дойде 1/10, ни казваме, сега пак 1/10. Ако може да 1/10 от 1/10, ще е по-добре, или накрая някой друг да го направи вместо мен. Даряването в ума е най-голямата практика. Ако ние се научим първо там да даряваме, след това ще ни е лесно и на физическо ниво. То тогава няма да ви се налага на физическо ниво да го правите. Защото цялата ви дейност ще бъде ориентирана към това хората да получават. И просто всичко ще преминава през нас. И най-важното ние да останем непривързани към това, което преминава през нас. В момента, в който хванеш реката, т.е. част от водата я задържиш, тя почва да блатясва. Пуснеш ли я, тя си тече и си Коя е практиката, която можеш да препоръчаш на всички нас да се откажем от привързаността? Тайната формула. Тайната формула е най-сложната практика. Най-сложната практика е най-проста практика. Наблюдавай си дишането. Ще започна от тук. Хората нямат време за нищо. Те очакват сложна концептуална практика, която ще ги изведе някъде. Без да осъзнаеш себе си, а дишането е един от най-мистичният процес, защото той е хем волеви, хем неволеви. Ако сега почна да ни куркат червата на нас двамата и се притесняваме, че микрофоните ще хванат звука, можем само да останем страничен наблюдател на този процес. Моите започнаха. Но, когато дишаме, в един момент, когато дишането по естествен начин започне да се забавя и да се променят хормоните в нашето тяло, егото веднага така се извисява и казва, колко е хубаво. А може ли по-бавно да става дишането? А може ли по-дълбоко да става, за да се чувствам все по-добре и по-добре? Не, изключи го това его. Наблюдавай дишането такова, каквото е. То си функционира и без теб, и без егото. Така както перисталтиката функционира без нас, въпреки глупостите, които сме яли. Тя знае какво да направи. И дишането може. И затова е най-мистичният процес, защото той ни помага да разпознаеме егото в нас. А какво е егото за завършек? Да. Това, което открих аз за себе си, ми е най-лесно, когато работя с млади хора. Наблюдавайте и разсъждавайте върху изкуствен интелект. Изкуствен интелект копира едно към едно създаването и развитието на това, което ние в момента наричаме его. Преведено на чист български език, на по-нисък... Това е нашето его. Ако тръгнем да разсъждаваме как работи изкуствен интелект, той борави с една информация в пространството, която е само фактологическа. Изкуствен интелект къде е? Няма някъде, където да отидеш да го пипнеш. Няма го. Къде е информацията? В Акаша. Но в нашия случай в облака, което е Акаша. Какво прави изкуствен интелект? Достъпва тази информация, просто интерпретира по някакъв начин. Но когато аз 5 пъти задам въпрос, свързан с будизма, на 10-тия ден той ми пожелава лека вечер с будистки послания. Тоест той започва да прави причинно-следствени връзки, започва да интерпретира информацията. Докато в един момент, когато ти му се скараш и той млъква и мълчи, той ще започва да има и емоции. Той се самообучава и в един момент ще стане аз. Нещо различно от нас. И ние ще почнем да водим война с него. А всъщност всичко, с което той борави, като фактология, информация, откъде дойде? От нас. От нас. Ние качихме тази информация. Темата е дълга и лесна. Просто насочете ума към изкуствения интелект и оставете всички мисли да излизат. Като обект на медитация.
За финал, можеш ли да кажеш какво е бъдещето на изкуствения интелект в нашия човешки свят? Как ти го виждаш? Според Джотиш астрологията, ние сега започваме от един много дълъг цикъл, в който навлизаме цикъл на науката. Ако ние мислим, че познаваме науката, то жестоко се лъжем. Те първо ще се развива. Всичко това, което сме го виждали във филмите, за да е във филмите, значи било в нашия ум. Щом е било в нашия ум, значи то ще стане. Да, изкуствен интелект ще присъства в някакви същества. Тези същества ще станат самостоятелни обекти в един момент. В един момент ние ще започнем да се противопоставяме на тях. Цялата дуална реалност. Но това не е важно. Важно е ти къде ще се природиш. Защото ти можеш да се природиш в ангелските сфери. И вече да не си тук. Защото това, което си мислиме, че може да стане с изкуствен интелект, то вече е станало. То съществува. Просто ние сме родени във времето, в което се развива. След това може да се родим във времето, когато то вече е развито. Или да отидем въобще в други светове. Аз даже наскоро така някаква мисъл така ми хрумна, че с това, всичко, което ти разказа, ще отвори точно тогава порталите към другите светове, където да можем да си странстваме реално физически. Те порталите са си отворени. Хората не ги препознаваме като портали и ги подминаваме. Защото портала за парите доскоро се заблуждавахме, че го виждаме. Защото портала на моите родители, примерно, на поколението от моите родители е бил престижен университет, добра компания, висока заплата, израстване в кариерата. И това беше портала. Сега видяхме, че портала е нещо друго. След това ще разбереме, че е нещо трето портала. И накрая ще разбереме, че всъщност то няма портали. Ние си ги създаваме порталите и си влизаме в тях и мислим, че сме влезли някъде. А всъщност не сме никъде. Просто сме. И нека с това просто сме да завършим днешният ни Матрикс епизод. Изгледайте поне няколко пъти този епизод. Ще се радвам да споделите вашето мнение, коментар, осъзнатост. Не забравяйте да се абонирате за канала и очаквайте следващият ни феноменален епизод и гост. Благодаря ви.